Конференция за бъдещето на Европа. Европа, каквато я виждат хората. Нашата Европа. БНР Бургас организира среща-дискусия на тема туризъм. Възможности за реализация, нови правила. Туризмът в условията на пандемия. Мисия възможна или невъзможна. Събитието е част от проекта на Българското национално радио «Нашата Европа». Бъди активен, вземи участие, присъствено или чрез платформата Zoom. Каним те на 10 февруари от 11 часа в новата сграда на регионалната библиотека. Дискусията ще се излъчва пряко на Facebook страницата на БНР Бургас. Информация може да откриете на подсайта на проекта «Нашата Европа» и в социалните мрежи. Нека Европа чуе твоя глас. Всеки глас е важен за нас. Добър ден, уважаеми зрители. Добър ден, казвам и на всички, които присъстват тук в конферентната зала на Център за съвременно изкуство, регионалната библиотека Бургас. Започва нашата дискусия, която е на тема туризъм, възможности за реализация, нови правила. Тя е част от проекта на Българското национално радио «Нашата Европа», който се осъществява съвместно с Бюрото на Европейския парламент в България. Задачата на този проект, неговата основна цел е да популяризира една уникална инициатива на Европейския съюз. Тя е озаглавена Конференция за бъдещето на Европа с основна цел да насърчи европейските граждани да участват с идеи, препоръки, визия за бъдещето на Европа, за развитието на Европа. Това е и целта на нашата дискусия. Всички мнения и възгледи, идеи, които бъдат споделени днес, те ще намерят място на многоезичната цифрова платформа на конференцията. Тази конференция не може без нас. Тази конференция има нужда от активното участие и в тази многоезична платформа. Затова нека Европа чуе нашия глас. Избрахме туризма като тема, защото знаете, че той е изключително важен за региона на българския югоизток. Ще поставим европейски акцент върху тази тема. Ще говорим за бъдещето на туризма, регионален, в европейски план, в едни нови по-различни условия, които ние така наричаме новата нормалност. Това туризма в условията на пандемия. Знаете, пандемията преформулира очакванията към туристическия сектор. След на първоначалния шок през 2020 година, сигурно ще се съгласите с мен, че туристическия бранш започна да се съвзема и сега се очаква и планира растеж, пак разбира се казваме, при новите условия. Сега да представя и участниците в нашата дискусия. Савина Недялкова, държавен експерт в дирекция туристическа политика в Министерството на туризма и представител на Министерството в Консултативния комитет по туризъм към Европейската комисия. Професор Милен Балтов, заместник ректор на Бургаския свободен университет и член на Асамблеята за здравословни океани, морета и вътрешни крайбрежни води. Той е представител на България в работната група за стратегия за изследвания и иновации в Черноморския басейн към Европейската комисия. В момента професор Балтов е представител на България за иновации и достъп до рисково финансиране на програмата Хоризонт 2020. Доцент Златина Караджова, преподавател в университета професор доктор Асен Златаров в Бургас, в факултета по обществени науки, катедра маркетинг и туризъм. Магистър по международен туризъм, лицензиран екскурзовод, член на екскурзоводското сдружение Ваня Райкова, обслужва туристи на едни от най-големите туроператори. Доктор по обществени комуникации Христина Славова, професионалист в сферата на туризма повече от 15 години, член на управителния съвет на Бургаската регионална туристическа камара. Николай Димитров, член на Асоциацията на стопаните на морски плажове, концесионер на плаж Кремория с над 20 години опит в сферата на туризма. Елена Иванова, дългогодишен председател на управителния съвет на Съюза на частните собственици в Слънчев бряг, понастоящем член на управителния съвет на сдружението, собственик на хотел Империал в Слънчев бряг. Антон Тръпков, хотелиер, завършил е Института по международен туризъм в Хага със специалност Международно управление на хотелиерството и ресторантьорството, магистър по международен бизнес. В нашата дискусия ще участват и учениците от 12-ти клас от професионалната гимназия по туризъм, специалност Организация на туризма и турагентската дейност и Организация на туризма и свободното време, изучават транспорт и туристическа агентска дейност, както разбрахте. Част от нашите гости са наживо в залата на Център за съвременно изкуство и регионална библиотека Бургас. Други ще се включат в дискусията ни чрез платформата Zoom. А всички, които проявяват интерес към темата, могат да я коментират по време на живото излъчване във Facebook страницата на БНР Бургас. И така даваме старт на дискусията. Първите стъпки ще направим с професор Балтов.
Професор Балтов, как отговори Европа на предизвикателствата на пандемията и как те се отразиха на туризма? Благодаря, госпожо Костадинова, и добър ден на слушателите, надявам се и зрителите, в този случай на Българско национално радио. Но преди директно да отговоря на въпроса, ми се иска да поздравя героите на последните две години. В Европейските седмици на индустриите, героите в България са представителите на туристическата индустрия. В най-голяма степен доказали се устойчиви, дали в всички от секторите на туризма положителни резултати през 2021 спрямо 2022. И нещо много важно, след малко ще покажа и моята световна здравна карта, с надявам се и съм сигурен най-високия процент на вакциниране и сертифициране в рамките на останалите индустрии в България. А това на фона на какво? На фона на рекордни, аз рядко използвам тази дума, рекорден брой жертви, които даде нашата страна. Преди около 100 години, в резултат на така наречения испански грип, България дава около 50 000 души жертви. Това е в периода от края на 2018 от края на 1918 до началото на 1921 година. За последните две години официалните данни са за 34 000, но в сравнение с средната смъртност за последните 5 години, всъщност броят на починалите в Република България е около 55 000 души. Така че на фона на най-тежкото събитие за обществото и за икономиката от 100 години, героите са тук. Всъщност, какво се случва през последните години? Опасности, подобно на COVID-1, Ебола, Зика, винаги са съществували. Нещо повече, през 30-те години на миналия век, почти до пандемия, се е стигало в райони на България по поречието на река Струма. И ако днес отидете в град Петрич, ще видите, че централният булевард се казва Рокфелер. Аз си мислех, че е на името на някой митничар, но това е този Рокфелер, който е дал средства на времето и се е изградил Институт за борба с маларията, което е изкоренена. Така че феномените с пандемиите съществуват и за голямо съжаление сигурно пак ще ги има. Добрата новина е, че нашата страна и сектора на туризма в България не стигна до крайните точки на изолационизма. Защото аз казах, че 2021 година, макар и не рекордна, беше сравнително добра и устойчива, но за държави като Австралия, Сингапур, Китайската народна република, срива в туристическата индустрия от международен туризъм е с 95%. Ще говорим в нашата дискусия и за пропуските, които бяха направени през тези две години на пандемия, която наистина промени живота ни, промени и начина, по който пътуваме, не само в България, но и в Европейския съюз. Следващия ми въпрос е към доцент Караджова. Мисия възможна или невъзможна, както попитахме ние, е туризма в условията на пандемия? Ще започна с това, че България винаги е била, в момента е и ще бъде туристическа. Дори и 2020 година, когато започна тази пандемия, летния сезон при нас, особено по Южното Черноморие, регистрира невероятни пикове, тъй като българина преоткри България като предпочитана туристическа дестинация. 2021 година, изминалото лято, също беше много добро за нас, макар че времето не благоприятстваше. Всички помните, юни беше дъждовен, но така морския туризъм успя да навакса през месеците юли, август и септември, въпреки че не можем да достигнем нивата от 2019 година. За тази година, уважаеми колеги, всички очакваме един изключително добър сезон. Което е една много добра новина. Да, това показват и резултатите от зимния ни сезон. Боровец, Банско, Пампорово, колегите регистрират така много добър туристопоток. Ние също очакваме добър летен сезон.
основният проблем, пред който ще се изправим, това е кадровото обезпечаване. Но туризъм ще има. Ще говорим и за кадровото обезпечаване, защото в платформата Zoom имаме готови участници. Те са от професионалната гимназия по туризъм и сега ще се обърна към тях. Надявам се да ме чуват. Какви са плановете ви? Ще останете ли в България? Ще изберете ли европейско бъдеще? И в каква сфера на туристическия бизнес искате да се развивате, уважаеми млади хора? Дали имаме готовност някой да отговори? Някой, който да е готов да отговори, моля да вдигне ръка, за да разберем, че имаме връзка с вас. Ами, за сега не виждам някой с готовност да отговори. В предварителните ми разговори с учениците от професионалната гимназия по туризъм разбрах, че те имат затруднения в контакта си с работодателите. Дори и сега, когато вече са подготвени кадри, когато търсят работа през летните месеци, те си намират трудно къде да работят. Откъде идва това прекъсване на връзката между работодател и кадрите в туризма? Значи, според мен основният проблем е в големите очаквания на младите хора по отношение на заплащането, което трябва да получават на база на уменията, съответно и трудовия стаж, който имат и който бива оценяван от работодателите. Аз също работя, аз съм преподавател в университета, работя с студенти още в първи курс. Това са млади хора на 18-19 години. Тяхното мислене е, че Слънчев бряг, сезонът, нали, гарантира изключително голямо заплащане. Не е така. Самите работодатели наистина няма откъде да изкарат това неимоверно количество пари, които очакват от младите, и заплатите са абсолютно съотносими към уменията и съответно това, което се изисква от тях на работното място. Затова голяма част от тях казват, не мога да си намеря работа. Значи на лице е, така, бих казала, различие в очакванията по отношение на възнагражденията и реалното възнаграждение, което следва да се получава в бранша. Да, но понеже са професионално подготвени кадри, те имат възможност да избират и немалко от тях избират европейското бъдеще и да се реализират в Европа. Така не губим ли много кадри? Вижте, смятам, че хората, които ще предпочитат да останат и да се реализират в България, така могат да намерят своето бъдеще в туризма. Българския, просто защото на нас природата ни е дала и възможности за морски, и възможности за планински, а в последните години активно говорим и за здравен туризъм. Тоест, заплащането в чужбина е много по-високо, но стандарта на живот също. Така че нещата са съотносими в България и в чужбина. Ако човек работи това, което обича, и съответно си тежи на мястото като професионалист. Обръщам се сега към госпожа Савина Недялкова. Ами, оставаме на темата кадри в туризма и този сезон сигурно от бранша ще изпитат затруднения за намирането на кадри в туризма. Как ще се реши проблема с достъп до кадри, които са от трети страни и извън Европейския съюз? Знам, че често те търсят възможности за работници, които идват от Украина, Беларус.
преживяваме в момента и повишаване на цената на електроенергията. Как ще се отрази тя на цената на нощувките? Планирате ли следващият сезон да бъде с по-високи цени? Туристическите пакети също вече ще бъдат с други цени. Това възможно ли е да доведе до отлив на туристи? Особено тук от страната, както казахме, българите преоткриха България, но дали ще дойдат и това лято на нашето Черноморие? С кой да започнем, госпожа Иванова, вие? Жестока инфлация, продуцираща, която се отразява върху цените на абсолютно всички хранителни, нехранителни продукти, услуги, с които ние оперираме през сезоните. Наистина ще бъде много труден сезон за хотелиерите. От една страна очакваме добър сезон, както каза и колегата от Министерство на туризма. Очаква се английски пазар действително да тръгне към морето, както сега дойде и в планината тази зима. От друга страна ще ни бъде трудно да се справим изключително трудно, защото ние сме притиснати от вече подписани договори. И това е тема, която върви сред нас. Доста често се задава въпроса, какво ще се случи с повишените пакети тази година. Ами няма как да бъдат повишени, защото пакетите са договорени с туроператорите и нито един туроператор не позволява корекция на цените през сезона, още по-малко поради това, че имаме повишение на цените в България или висока инфлация. Така че това трябва да е ясно. Няма вариант, в който ние хотелиерите да извоюваме по-високи цени. Цените е възможно да бъдат по-високи на рецепциите на хотелите и то до толкова, доколкото пазара ще ги понесе. Рецепцията продава на цена, на която пазара може да понесе. Но по линия на договорите с туроператори, всички средно големи, големи хотели, даже и малки, разбира се, работят предимно с туроператори, да договорим от предходната година цени. Да кажем, че тези, които заложат на ранните записвания, ще спечелят тази година, а не чакат да планират своите почивки в последния момент, нали така? Господин Тръпков, разбрахме, че цените няма как да останат същите. Те ще бъдат променени заради кризите, които изпитваме в момента. Но да попитам дали това няма да оплаши хотелиерите и отново тази година да има хотели, които няма да отворят. Миналата година също имаше такива хотели в Слънчев бряг. Лично според мен тази хипотеза за тази година почти не е възможна, защото тези хотели, които една или повече години не участваха на пазара, безвъзвратно загубиха човешкия си ресурс, който тази криза доказа, че е най-важен, най-ценен. Така че ако искат да се задържат на пазара и да продължат да работят и да съществуват, трябва сигурно да отворят и да посрещат гости. Сега други въпроси, госпожа Иванова каза, наистина малко може да се направи по отношение на цените, тъй като голяма част от договорите са сключени в края на миналогодишния сезон, което предопределя цените за предстоящия. Това важи основно за външни пазари, които ние ще се стремим да върнем през тази година, но за вътрешен пазар голяма част от колегите в момента задържат цените за сезон 2022, като може би ще разчитат повече на last minute продажби в периодите около април, май, юни месец, да стартират записване за лято
Сега към един изключително важен въпрос, който беше поставен от Бургаската регионална туристическа камара. Госпожо Славова, вие поискахте да бъде изготвен единен протокол за влизането на чуждестранни туристи в страната през летния сезон, т.е. да се предотврати грешката от изминалите две години, когато правилата се променяха в движение и в ход, така да се каже, изненадващо в средата на сезона. Изобщо трябва ли, освен на България, Европейския съюз да изготви един регламент за пътуването в Европа, да е ясно как и с какви ограничения ще се влиза и пътува в европейските страни? Здравейте всички зрители и слушатели. Просто много интересно, благодаря ви за него. По отношение на така наречения това е трета поредна година, в която ние туристи, не само Бургаска регионална туристическа камара, но много професионалисти в бранша настояват. Говорим конкретно за COVID протокол за обслужване на чуждестранни туристи. Точно така. Защото партньорите в чужбина и фирмите, които работят, искат да знаят и да известят своевременно своите туристи или плануващите пътуване в България, по какъв начин се провеждат мерките за безопасност, какво се очаква от тях, как ще бъдат обслужени и така нататък. Това е един въпрос, който не може, по мое лично мнение, не може да има абсолютна унификация във всички европейски държави. Всяка една държава Европейския съюз има различни видове туризъм, съответно работи с различни пазари. Нашият летен сезон е изключително динамичен. Вие, както казахте, миналата година промяната на правилата в някаква степен се отрази. Но това, което туроператорите и хотелиерите, разбира се, всички заинтересовани страни в бранша искат да знаят, е какви са правилата и изискванията на държавно ниво по отношение на противоепидемичните мерки и обслужването на туриста от неговото преминаване на контролно-пропускателен пункт до напускането на този пункт. Превозването до хотелите, провеждането на екскурзии, на мероприятия, на събития и така нататък, дори ако щете, плажуването. Това са едни правила, които ако ние ясно можем да дефинираме предварително и да ги обявим на международната общност, гарантира, че България е една безопасна държава, където се спазват правила и съответно повишава качеството. Ами сега да се обърнем към госпожа Недялкова. Сигурно чухте изискването за COVID протокол за достъп на чуждестранните туристи в страната. Ще имате ли предвид изготвянето на този протокол? Подготвяте ли такъв вариант? За такъв тип мерки за безопасност бяха направени от самото начало. Миналия сезон те са публикувани от страна на Министерството, а на европейско ниво беше разработен такъв протокол за абсолютно всички туристически услуги. Той завършва с предоставянето на европейски туристически печат за безопасност, който гарантира, че услугите, които се предоставят на място, което е заслужено, отговарят на всички изисквания. Такъв протокол, както беше разработен миналото година на Европейско ниво, всички държави се включително в него, България също участва. Предполагаме един засилен диалог в момента с ФИС, който отговаря в България в момента за това, това да бъде въведено като стандарт. Така че такъв тип стъпки вече са предвидени и са в действие. Отново да се опитаме да включим някои от нашите най-млади участници в дискусията от професионалната гимназия по туризъм. Виждам, че Хаджер е на линия. Ако мога да задам своя въпрос към него. Хаджер? Хаджер?
можем ли да осъществим връзка? За сега? Не е възможно. Ами, продължаваме с представителя тук на концесионерите на Пловдив Николай Димитров. Един сериозен проблем се оформи не само тази година, той е май дългогодишен проблем и то е с обезопасяването на плажовете през зимния сезон. Има европейски практики, които могат да бъдат приложени, но те трябва да бъдат предвидени в нормативната база. Вие имате изготвени правила. Кажете ни какво е постъпило в Министерството на туризма и какво очаквате от тях. Добър ден на всички. Първо искам да аз до сега не бях лично. Извинявам се, да. Не бях чувал никой да каже добра дума за бранш туризъм. Напротив, за съжаление, последните години се акцентира само върху лошите неща. Благодаря на всички колеги, хотелиери, ресторантьори, оператори, за това, че изминалата 2020-2021, въпреки тежките непредвидени условия и ситуации, така с цената на много лични компромиси, на много така и лична ангажираност на всяка една от браншовите организации, успяхме да се справим и да закрепим, ако мога така да го нарека, и да запазим до някъде от части. Кажете ни сега за тези прословути пясъчни диги. Трябва ли да се изграждат? Порушават ли те пясъчната ивица? В тази насока, първо исках само да, да споделя това, в тази насока ще ви кажа, че в годините назад съществува един много голям проблем, който е фактология, анализ, следствие на обследване на процесите от Института по океанология в град Варна за все по-засилващата се абразия по нашите морски брегове, което годишно отнема между 25 и 26 декара, от които около 1/5 са плажове, т.е. между 2 и 4% в зависимост от промяната в така световните климатични изменения, повишаването на морското равнище, просто те отмиват и част от плажовете ни просто изчезват. В тази връзка искам да, аз съм донесъл тук, дори ще ги предоставя на госпожата, европейски практики, които точното им изпълнение на меки плажни системи и мерки за подхранване на европейските крайбрежия. Значи искам да акцентирам върху това, защото наистина нашите плажови са много хубави. Това е един природен ресурс, една природна даденост, която ние трябва да имаме грижата и отговорността да я запазиме и за след нас. В тая връзка ние сме правили нееднократно на база на всичките тези анализи и констатации на отговорните институции, които следят процесите, предложението на Министерството на туризма, Комисия по туризъм, нееднократно от 2020 до сега. Какво предвиждат тези предложения? Предвиждат практики, уеднаквяване на практики за възстановяване, подготвяне на плажните ивици, следствие на абразията и все по-засилващи се негативни влияния, следствие от климатичните изменения, повишаване на морските равнища. Предложенията са при тях. Ние желаем да се видиме, в работни групи, да изготвим една рамка, за да може ние да имаме някаква възможност да си изпълняваме задълженията по договор. Ето аз ви казах европейски практики, световни, включително в САЩ, но да покажа от 1970 година. Има такива. Сега неприемливо е за нашето общество, защото няма говорене по тази тема и няма обяснение от отговорните институции по този въпрос. Значи не ние трябва да обясняваме, както в Европа цял свят са възприели необходимостта да се запазят природните дадености и ресурс. Аз мисля, че и у нас е редно, защото ние сме стопани на имот, който не е наша собственост и ние не знаем по кой начин, въпреки това, че ни е задължено да опазваме красивите ни морски брегове, на които
включително чуждестранните туристи, лятото предпочитат да се наслаждават. Сега е момента, както знаете, да поставите отново на дневен ред вашите въпроси и предложения, защото, както разбрахме, ще се изготви нов закон за туризма и тези неща, тези регулации трябва да влязат в този нов закон, според мен. Ами вижте, дали ще е в закон, дали ще е в подзаконна нормативна рамка, като инструкция и определение норматив към изисквания към стопанина на имотите, в случая Министерството на туризма, нали, това съответно, нали, е въпрос на преценка, но това трябва наистина спешно. Това е много спешно, много наложащо. Защото на никой турист няма да му е приятно да дойде и да пожува върху издълбан, да почва плаж и същевременно издълбано. Защото това не касае само, извинявайте, ивиците морски, това касае и морското дъно в близост до брега. На места ще ви посоча и в Сарафово, и в Бургас, вече и при мен е факт, че морското дъно просто е издълбано следствие на променените. Има подводни течения. Ями. Не ями, то е полета. Просто наистина е много голям проблем. Съжалявам, нали, че трябваше. Сега да обърнем малко повече внимание на качеството на туристическия продукт. Пандемията, както даде нови възможности, ето вече споделихме, че българите преоткриха България, възникнаха и проблеми във връзка с пътуванията, които вече се осъществяват с автомобили, по-малкото чартерни полети, които идват. Това пък постави въпроса за паркоместата по туристическите комплекси. Изобщо, вие знаете, доцент Караджова, че има проблеми с екскурзоводите, това е част от вашата работа. Кажете ни как да подобрим качеството на туристическия продукт. Благодаря за въпроса. Лично за мен единственият ресурс, който влияе върху качеството, това е човешкият фактор. Значи не се ли наблегне на образованието, което да е комбинация от теоретична и практична част, както в гимназиалната форма, така и в колежите, така и в университетите, то няма да се стигне до необходимото равнище на качество. Значи, просто трябва от първата година, според мен, в образователния процес да се включват лекции, съответно през ваканциите. Било то ученици, било то студенти. Учениците знаем след 16 години. Редно е да имат договори между училището, съответно университета и работодателите. Не съм съгласна, че моите хора не могат да си намерят работа. Напротив, ежедневно звънят колеги от Слънчев бряг, големи хотелиери, които наистина търсят персонал. Търсят го в така средната йерархия. Говорим за сервитьори, бармани, администратори. Включително колега имам, който е собственик на аниматорска компания. Той провежда ежегодно във всеки град, по-голям град на България, кастинги за аниматори. Кадри се търсят, но просто езиковата подготовка. Туризъм без езици не може. Поне не и нашия морския туризъм. Значи ние обслужваме, вече беше споменато, чехи, поляци, словаци, руснаци, германци, Израел, туристи, румънци, Белгия, Люксембург, от Франция, англичани много. Поне така на едно добро ниво на владеене, минимум два езика, за да могат да се реализират тези млади хора. На времето в колежа по туризъм се учиха славянски езици и сега. Така ли е пак? Не. Значи учиха се чешки, полски. Аз самата съм завършила Институт по международен туризъм Алеко Константинов. Лично аз бях с френски и немски. В момента останаха като опции английски и руски език. Как се справяте? Липсата на екскурзоводи как се отразява? Това всъщност е най-наболелия проблем за туристическия бранш, според от моята гледна точка, тъй като аз самата съм лицензиран екскурзовод. Истината е, че голяма част от колегите се пренасочиха. Просто и към настоящия момент до сега не сме имали възможността да се възползваме от подкрепа на национално равнище.
В момента работим по проект иновации и конкурентоспособност, според който проект екскурзоводите трябва да изготвят определен брой беседи, презентации, но 2 години е много голям период, в който да нямаме работа и голяма част от колегите се пренасочиха. Така като лъч надежда са очакванията ни за хубав сезон, възстановяване, ако мога да кажа, в параметрите на 2019 година, ако не от тази, то от следващата година. И тогава вече така старите екскурзоводи да се завърнат към любимата професия и съответно да се направи една приемственост в бранша, да могат да се привлекат и млади хора, които да упражняват тази професия. Аналогично е положението и с планинските водачи, аналогично е положението и с аниматорите. Професор Бълтов, българите години вече пътуват в Европа, виждат как изглеждат европейските курорти, какво обслужването там, как се отнасят към туриста в европейските страни. Какво трябва да направим ние, за да повишим нивото на българския туризъм? На мен ми е трудно директно да кажа какво. Тук също са специалистите, но по-скоро ще кажа нещо друго, че за последните 2 години голяма част от българите се изненадаха приятно от това, което виждат тук. Защото като много други неща, всъщност по една тема се говори. И много често, за съжаление, плюе. И после всъщност идва на българско туристическо място, да речем, на Черноморието и казва, ама то не било толкова зле, приятно сме изненадани, тук ракията е истинска и така нататък. Така че и по този начин трябва да обърнем на нещата, но пак казвам, като не специалист, казвам, че от гледна точка на имиджа, за последните 2 години всъщност поправиха частично имиджа на България като туристическа дестинация за българите, но нещо, което е много важно и за българите, и по принцип България като туристическа дестинация, преди малко повдигнахте въпроса за паркоместата, транспортната инфраструктура и видовете транспорт. За мен авиотранспорта трябва да бъде поставен много сериозно като номер едно. ЖП транспорта също, но номер едно, защото всъщност цялата тази вакханалия с автомобили можеше да бъде избегната, ако имахме, например, по 10 полета от София, ако имахме по 20 полета от Белгия на ден. Да. А това не е невъзможно. Ние имаме добрите летища във Варна и Бургас, особено летище Бургас, което е летището, което е с писта, която може да поема най-тежките самолети в рамките на България. И само директно ще дам един пример. Преди последните 3 години аз се включвам в лятно училище като преподавател в Остенде, Белгия, на белгийския бряг. Безспорно там не става и не може да го сравняваме с българския бряг, защото е сурово Северно море. Но в един обикновен разговор с колежка от Остенде, аз се похвалих, че с директен полет от Бургас съм казал. Остенде обслужва и Остенде и Брюш. И тя ми каза, ами да, знаеш ли как баща ми, който е възрастен човек на 75 години, решава къде да отиде на почивка. Качва се на колелото, и отива до летището, това е на 2 км от града и тук е възможно, отива и гледа разписанието на самолетите. По най-простия начин, това е 75 годишният човек. Уверявам ви, че и 18 годишният човек, не само белгиеца, и 18 годишните български деца, например, сина ми отиде преди 3 месеца в Загреб, защото видя, че има полети на Ryanair до Загреб, отиде за 3 дни. Полетите правят достъпни всички дестинации. И белгийските възрастни хора, и всички, как да ги наричам, отворени туристи ще се насочат там, ако действително се има по пътеката. Не случайно и ние изграждаме транспортни коридори. Всъщност, достъпът до която и да било дестинация е единствено свързана с транспорта. И колкото по-облегчен е той, толкова по-голям интерес има към тази туристическа дестинация. Номерен Ryanair преди 4 години, концесионера на плажа в Крайморие, ще ви кажа, мои познати от Крайморие казаха, това беше единствената година, в която ние отворихме нашите хотелчета през месец март. Навсякъде, във всеки един квартален магазин в Бургас,
се чуваше дали словашка, дали немска, дали че даже и италианска реч. Ами сега да обърнем внимание още на един... Още повече, искам тук да добавя, още повече, че суперструктурата на Южното Черноморие, визирам конкретно Слънчев бряг, тази база не може да се напълни с туристи, ползващи автомобилен транспорт. Там трябват чартери. Ама чартери, няма туристи. И въглероден отпечатък. А полета, който в момента е до София, на турбовитлова авиация на Галивер, е с отпечатък нещо като разход между 7 и 8 литра керосин на пътник, ако се запълни. Това е много по-малко от разхода на един автомобил с един чадаж и с трима пътници до София. Това нещо не знам, защо не се подчертава навсякъде. Поощряване на авиотранспорта не е един полет от София. Трябва да има по 10 полета на ден от София. И аз ви уверявам, на цена 23-40 лева те ще са тотално попълни. Това ще е тарифата на полетите, ще стане по-ниска и ще можем спокойно да летим за по-кратко време до София и до столица. Сега да видим проблем, който е дългогодишен. Не знам защо толкова дълго време се говори за този проблем, но той не се решава. Това са визовия режим за руските граждани. Отново се постави на дневен ред как да бъде облегчен този визов режим, така че те да имат по-спокоен и сигурен достъп до нашите черноморски курорти. От години се говори по този проблем. От години така бранша излиза с готови предложения за решения. Просто към настоящия момент все още няма така отговор на нашите предложения, как точно ще се процедира с визите за рускоговорящите туристи и там вече наистина очакваме може би честите смени на така, министъра на туризма, на ръководните органи също така, се отразяваха негативно. Но очакваме наистина решителни действия във връзка с предстоящия сезон. Сега е момента да задам въпрос към госпожа Недялкова. Ами, Министерството обмисли ли разрешаването на съвместно с българските дипломати, облегчаването на процедурата за издаването на визи на руските туристи? И още един въпрос, който постави Бургаската туристическа камара преди дни, то е за създаването на туристическа полиция. Това дали е възможно да се случи? Това ще споменах, всъщност, облегчаването на визите не зависи от Министерството на туризма, то зависи от Министерството на външните работи, зависи и от общата политика, която имаме на европейско ниво, така че такива разговори се водят непрекъснато. Ние сме в контакт с колегите. Има предложения, има и възможност за обсъждането им. Така че се надявам да имаме някакво решение, което да може да бъде възприето и да наистина да облегчи входния режим към България от страна на Русия. Но като цяло всички тези получени предложения, те са обобщени, те са разгледани, те са обсъждани, така че не е просто направено изпращането им, направено дискутирането им от страна на бизнеса към Министерството, но против всяко едно добро предложение веднага е обсъждано и сме се подпирали какво е възможно, както да бъде предприят подходът за изпълнението, така че благодарим за тези предложения. А всъщност, относно втория въпрос... Виждали сме в Европа? Моля? Към момента не мога да взема отношение. Може да бъде поставено в писмен вид към Министерството и ще бъде отговорено от него. Да, това е въпрос, който също обсъждам. Беше споменато желанието за всъщност нов закон за туризма, но пак казвам, не бих си подарила този етап. Ами сега към госпожа Иванова и господин Тръпков, един въпрос свързан с финансовите механизми за подпомагане на туристическия бранш. Достигнаха ли те до бранша? Адекватни ли са?
Има ли такива европейски механизми, които също са в достъп и облегчават състоянието на туристическия бранш вследствие на пандемията? Значи, механизми има. Сега колко са работещи, може би това ще се измерва и се считава в годините напред, но със сигурност бяха положени доста усилия от страна на страните в Европейския съюз и от България като членка да бъдат подпомогнати туристическия бранш. Както отбелязах преди малко, както отбелязаха и други колеги, обаче основните усилия бяха концентрирани в това да запазим човешкия ресурс, в смисъл да обезпечим работните места. Това, което предстои и това, което виждам, че в момента течат усилено мероприятие в Европейската комисия, е разработване на стратегия за възстановяване и развитие на туризма 2030, която ще предвижда осигуряване на средства и механизми за подпомагане и развитие на дигитализацията в сфера туризъм, както и плавното преминаване на туристическия бранш към зелената сделка, защото това са двете основни направления, в които ще се работи в следващите години, а на този етап финансови механизми и стратегии в тази посока тепърва се разработват. Госпожо Иванова, възползваха ли се хотелиерите от компенсаторните механизми, които предостави и държавата ни? Имаше такива и от Европейския съюз. Госпожо Слова, знам, че Българската колегия туристическа изготви прогнози за предстоящия туристически сезон. Но до сега така е било, винаги всяка година планови прогнози има за това. Кога ще започне сезона, откъде да чакаме най-много туристи, какво показвате те тази година? Да, от години Бургаската регионална туристическа камера се ангажира с тези прогнози. Последните трета година вече е малко по-трудно и малко по-специфично. Към данните, които имаме към момента, че ранните записвания за България така върват успешно. Надяваме се, има индикации, както и други колеги споменаха в течение на дискусията, за завръщане на пазари, които две години отсъстваха. Туристите, които традиционно предпочитат България или нашите генериращи пазари, очакваме ръст за всеки един от тях, както за Централна Европа, така и за бившите социалистически републики, за Западна. Всичко е въпрос на това как ще се развива пандемията и какви ще са ограничителните мерки. Смятаме, че сезонът при така развиващата се ситуация ще започне в края на май, началото на юни месец, активния летен туристически сезон. Ако започне по-рано за нас, разбира се, е добре дошло.
Но в действителност прогнозите са много позитивни на този етап и очакваме ръст на международните пазари и на българския. Откъде да чакаме първите туристи? Къде да чакаме първите туристи? Може би това трябва да е въпрос към туроператор. Обикновено идват от Израел? За сега първите туристи най-вероятно да, ще бъдат от държавите, които първи стартират. Обикновено това са Израел, Германия. Пак казваме, ако пътуването между тези държави е позволено. Госпожо доцент Караджова, вашите прогнози за сезона са добри. Откъде да чакаме туристи тази година? Значи, отново, така, Полша, предполагам, доста чехи, доста словаци, румънци много, но съответно те предпочитат автомобилния транспорт, Люксембург, Луксер започват на 3 май, съответно полети от Франция, от Белгия. Според вас трябва ли да се направи нещо, за да бъде удължен сезона тази година? Значи, от години работя върху едно направление – здравен туризъм. И според мен това е единствената алтернатива, така, която може да допринесе не само за удължаване, но и на практика за преминаване към целогодишен туризъм. Самата аз активно ползвам възможностите по здравна каса и по НОИ. И повярвайте, България така разполага с много добри бази и много добри рехабилитатори, медици, където може да извършите всякакви процедури, които така да служат за профилактика на човешкото здраве, а с COVID-пандемията също и да така преодолеят последиците от пост-COVID синдрома. Тоест, като алтернатива за увеличаване продължителността на туристическия сезон, за мен това са възможностите, които дават здравния туризъм и неговите подвидове, говорим медицински, балнео и спа-туризъм. Вървим към финала на нашата дискусия. Искам накрая да обобщим с госпожа Недялкова. Какво да очакваме от рекламната кампания за предстоящия летен сезон? Всички говорят, че страната ни трябва да бъде по-сериозно рекламирана, особено в нашите основни пазари, като Великобритания, Германия. Да, министерството в интерес на истината на базата на нашата програма за реклама предвижда засилена кампания. Разбира се, всички знаем, че в условията на COVID се наложи да се подхожда изключително така, на база на това до каква степен въпросния пазар е наистина възможно туристите да стъпват в България. Наложи се да има промени. Предполагаме, че този сезон ще бъде малко по-спокоен към рестрикции, поне такива са очаквания в този момент, което ще ни позволи за наистина провеждането на една целенасочена, последователна, успешна рекламна кампания на основните пазари. На кои пазари ще бъде насочена тази кампания? Къде предвиждате най-сериозно присъствие на българския туристически продукт? Основните ни пазари, те вече бяха изброени, Великобритания, Германия, Чехия, Русия. Това са така или иначе близките държави. Всъщност това, което се вижда като тенденция през COVID-пандемията е наистина засилването на регионалния туризъм. Така че нашите усилия всъщност ще бъдат съсредоточени и насочени в главно. Последни думи в обобщение, какво можете да кажете за предстоящия сезон, за това, което чухте на тази дискусия? Да, изключително много се радвам, че участвам в тази дискусия. Много полезна обратна връзка получих от всички участници. Това, което виждаме и което очакваме, всъщност е една промяна в начина на провеждане на туристическа политика, не само в България, а в Европа, която все повече ще бъде насочена към
предоставя транспорт. И всъщност един подход към туристите, които са променени очевидно в следствие на пандемията, които все повече търсят сигурност, все повече търсят по-малко въздействие в околната среда, които все повече търсят персонализиран, дигитализиран, иновативен туристически продукт. Тази пандемия ни даде възможност за възстановяване на туризма по един нов начин и Министерството си поставило за цел използването на всички възможности на европейско ниво, за да направи България най-способна и предпочитана туристическа дестинация. Благодаря ви. А сега към нашите участници тук в залата. Чука се мнение, че трябва да бъде направен пребрандиране на страната ни като туристическа дестинация, че трябва да се рекламира като сигурна дестинация. Вие какво очаквате от рекламната кампания, която страната ни трябва да направи за летния туристически сезон? Господин Димитров искаше да каже нещо или той в друга връзка? Да, да кажа нещо, че ние всички, свързани с туризма, трябва да направим така, че без значение дали е външен или вътрешен турист, да задържим всеки един. Всеки един проявил интерес да го привлечем тук. И това зависи от всички нас. И естествено и съдействието на държавата, чисто административно, да има една предвидимост и една облегченост в всяка една дейност, в всяка една сфера и бранш в туризма. Доцент Караджова, миналата година, макар и късно, рекламната кампания, която направи страната ни в средата и разгара, можем да кажем, на туристически сезон, беше много добра и имаше ефект от нея. Какво очаквате вие тази година? Очаквам рекламната кампания на България да позиционира нашата страна като дестинация, предлагаща уникални и незабравими преживявания. Такива, които ви карат да се върнете отново и отново. Да обобщим с две думи. Туризмът е преживяване, да поканим нашите български туристи да дойдат отново на българското Черноморие. Това беше дискусията ни на тема туризъм, възможности за реализация на правила. Тя е част от проекта на Възрастно национално радио на нашата Европа, който се осъществява съвместно с Бюрото на Европейския парламент на България. Всъщност този проект е част от една голяма инициатива, наречена Конференция за бъдещето на Европа. Тази инициатива предвижда всички идеи, които тук бяха споделени на днешната дискусия, те да бъдат да намерят място на многоязичната цифрова платформа на конференцията. Благодаря ви за участието.